Как ще бъде на руски аз трябва да направя това или аз трябва да го направя? На руски ще бъде Я должен сделать это. Я, аз, должен, трябва, сделать, да направя, это, това. Я должен сделать это. Я должен сделать это. Аз трябва да го направя или аз трябва да направя това. Освен должен, още има и други синоними. Надо и нужно. Сега давам примери. Мне нужно сделать это. Това означава в буквален превод на мен ми е нужно да направя това. Иначе, ако трябва да го кажем на български, си е трябва да го направя. Мне, на мен, нужно или трябва, сделать, да направя это, това. Мне нужно сделать это. И другият вариант, който е мне надо сделать это. Мне надо, на мен ми е нужно, или аз трябва, сделать это, да направя това. Мне надо сделать это. Надо, това е трябва в руският език. И въобще всички тези три думи, за които говорих, са синоними. Това должен, надо, нужно, всички те са взаимно заменяеми. Така че което и да сложите от тях, то няма да е грешно.